Здравейте, вие сте с новия епизод на Inglourious Guns, който е поредния спешъл, но освен че е спешъл заради темата, която сме избрали, е спешъл и заради бройката. Ние се интересуваме не само от качество, а и от количество, 60-ти брой на Inglourious Guns. Точно така, Дринов. За две години и половина, kinda. Nicely done. 60-ти епизод. Да, ще си говорим за планетата на маймуните, франчайза, понеже наскоро излезе обомрачително добрия War for the Planet of the Apes. И да, събрали сме се тук в чудесен състав. Много знае като Благой, който се е подготвил. Изгледаме старите пет филма, човек ние не знае. He knows shit. He knows apes. His name. Димитър Дринов. Фамилия Дринови са ни на гости, като ответната така страна, която всъщност няма да ни спори, само ще подкрепя нашето мнение. Като представител на хората. Тихо, Дринов, не съм ти дал думите. Тихо. Ти имаш думата, като закривам, нали така. Весела и не толкова веселия Димитър. Дринови, и за момент се почувствах като Люба Колезич с тази интонация, не знам шо го направих. Така, The Planet of the Apes, малко преклено много D-та има, но това е франчайза, ще коментираме сега, така че почваме. Зачеване на плане. Не, няма да ги правим тия глупости. Така, като начало, давам думата на Благой, защото той е по-вещ по книжния материал. Както знаете, вероятно сте гледали епизода ни за Eaters of the Dead, Майкъл Крайтън, 13-я война на Антонио Бандерас. Той беше много подготвен на книжна основа, така че откъде тръгват тия маймуни, тези apes? Значи, те маймуните тръгват от един френски пич Пиер Бул, през 63-та излиза романа на планета на маймуните, обаче е готино да се каже 2-3 неща за самото десетилетие на 60-те и за фантастиката. Там може би Дринов е по-подготвен, защото е чел повече от мене. Аз съм чел повече фантастика, ама винаги нещо тръгва от книгите, защото началото беше словото. И словото беше от Бога. И номине. И номине Сайред Спириту Сорти или каквото. Не е така, но няма значение. Не си го прочел. Какво ти пука? Ами аз отражение на десетилетието няма да правя, но две думи за антиутопията, постапокалиптичните филми. Нещо много важно. Какво? Стига си галя в кръка. Е, човече. Той си чеша. Здравя си по... Топите, стига си пипа. Ами, много така важен поджанър в фантастиката. Приема много форми. Аз лично съм почитател на така политическата антиутопия. Така се каже, Бразилия ми е един от най-любимите филми. Обикновено са филми предупреждения, които те във фантастика така се фаща един проблем и се разглежда. При планетата на маймуните в случая така, на първо четене изглежда като екологическо предупреждение, но най-важната част е как хората се отнасят с видовете, с които съжителстват. Доста хора са на мнение, че ние арогантно се отнасяме и към индивиди, които притежават очевиден така интелект. Аз ще кажа за маймуните, за романа, който четох доста по-късно, аз не го четох на времето, като съм бил лапе. Романа също се е близък до първата екранизация, но и много различен в същото време. Той има една рамка в романа, която всъщност е с елемент на твист към края на книгата, естествено. А съдържанието основното е също. Имаш трима астронавти, които са отишли до Бетелгейзе. Някакви времеви пространствени, нали, парадокси се случват. Те се озовават съответно на планета. И накрая се разбира, че тези, които намират едно писмо в бутилка в космоса и четат тази история, която е съдържанието на романа, всъщност също са маймуни и не повярват на историята съответно. Ние разбираме, че наистина света е отишъл по дяволите и маймуни го контролират. Или може би отишъл към едно по-добро бъдеще. Готиното и интересното е това, че в романа има един елемент, когато той все пак се връща на Земята и минава покрай примерно Айфеловата кула и въобще и се и каца и го посреща горила. Тоест, финала на романа много напомня на финала на филма на Тим Бъртън. Ние ще говорим по-късно за ремейка, той е доста малумен филм и финала там е доста what the fuck. В книгата обаче по-скоро работи адекватно и се връзва, докато във филма не се връзва. Накратко за книгата, просто тя е много кратка, много-много семпла, обаче историята е с такъв потенциал, че очевидно вече имаме 9 филма, имаме сериали, анимации, компютърни игри, нали, превърна се във франчайз историята. Без самия Пиер Бул, доколкото поне знам, да я експлоатира, макар че се прави много новелизации, са правени по филмите и прочее, но не са от него правени. Той каза, че това му е една от по-слабите книги.
Мисля, не си я хареса много и даже се дразни, че е чак толкова популярна. Тоест това ще бъде запомнено, реално. Кажа, че това е някаква идея, хрумка, сега, която е елементарно на ниво, нали, ние сме лоши с маймуните, ето какво би могло да съществува в един друг свят. Mm-hmm. Коментар за нашето отношение към животните. Според мен на него би му харесал особено войната, War for the Planet of the Apes. Защото другото, с което ще бъде запомнен, е военен филм по него, военен роман, и който е Моста на Трега Колайд. И е така този сега последния, и Дон, особено Лор, са така доста военни. Според мен на него биха му допаднали като... Да. Като какво се е случило с неговата елементарна хрумка, която в последствие, в крайна сметка, не е толкова елементарна. Това е уместно включване, защото пак леко ще изпреварим темата, но е важно да се каже. Точно това е, даже доколкото знам, Матрикс е бил пряко вдъхновен от филма Моста на река Куай за новия филм, за войната на планета на маймуните. И наистина темата за милитаризма присъства много активно в по-новите филми, има и в старите всъщност. И разбира се, най-важното нещо в книгата е тази обърната перспектива, в която ние се озоваваме в... Ние сме... Предразсъдъците са към нас, маймуните контролират, те владеят, те имат свои, разбира се, идеологии, които спазват, много като нас също, имат правна система, религиозна и прочее. Много такава пуританска наука, която е почти като науката от тъмните векове. И се появява един човек и им казва, не, вие не сте прави, и те се държат с него точно както ние сме се държали, с много себеподобни и, разбира се, с много видове, които може да нямат наш интелект, но все пак имат съзнание, нали, примати и прочее. Но да, това е горе-долу за книгата, което според мен е смислено да се каже. По-добре да говорим за първата екранизация, която е може би най-важния от всички филми, чисто като символ, нали, в киното и в поп-културата, и това е 68-ма, нали така? Годината, в която излизаше какво? 68-ма, 2001-ма. Yes. Представи си, какво е 68-ма да гледаш фантастика на кино? Определено. Два филма. Два, ама какви? Два филма стоят. Освен това, има и други филми тогава. Има и други филми. Тя темата... Които излиза доста... Тогава много, много е тегаво настроението. Значи, първо планета мемоите, която реално се оказва, че е постапокалиптична история. 2001-ва, която, нали, със сигурност не е най-веселият филм на света. И аз много харесвам Нощта на живите мъртви, който излиза през есента и който също е апокалиптичен и също води до такива социални някакви настроени коментари. Бебето на Розмари. Средата на... Той е 68. Да, да, да. Да, вестер. Бебето на Розмари. Да, бе. Също е чудесна история за човечеството. Студената война, ядреното въоръжаване, космическата битка, космическата... Да, кой първи ще стъпи на Луната... където да, отражение при Кубрик, но ядрената заплаха ясно присъства в планетата на маймуните, защото се споменава зоната там с радиоактивността. Ние знаем, че се е случил този апокалипсис, тъй че конкретно филм предупреждение и за антиутопията. Понеже аз нямам какво да добавя, аз често казвам, но съм виждал буквално 3 кадъра по адрес на всичките 5 оригинални филма. Мога така да ги нарека, Чарлтън Хестън, нали така, популярната сцена на плажа с статуята на свободата в Бурбала, някъде в Нью-Йорк, предполагам, или просто може да отплава с водичката и да изплиска, нали, да отиша до Вашингтон, се тая. Това е което знам. И съответно, маймуните са манафака, т.е. Planet of the Apes започва на самата планета на маймуните. Да, и ще да е доста по-плашещо, ако беше видял, примерно, НДК изплувал на брега. Аз тук искам да кажа, че понеже говорим за постапокалипсис, говорим за маймуни, затова съм се подготвил съм с подобаваща тениска, да не си помислят хората, че това е пропаганда, това е антипропаганда, но все пак, Оги... Apes не да гонят. Моля, да. От тая гледна точка, нещо ми хрумна, както Елфа много обича сега да кажа, за финала и за книгата. И този Планетата на маймуните е еталон за изненадващ финал, нали, за твист. И след това Тим Бъртън, като се опитва да има нищо, че е по-близък до киното, той, до книгата, той държи да има някакъв изненадващ финал, но сам по себе си този финал е нищо, ако не ти даде контекст. И това е готината идея на френски автор Бул, за предупреждението, нали, нали, как се отнасяме с животните, и ето вижте как, ако се обърнат нещата, какво би било. Този финал поставя тази малка идея в съвсем друга перспектива. Вече става филм предупреждение за това ние какво правим с ядрената война. И не е просто това е планетата, ами вече историята придобива и малко един по-дълбок смисъл. Не е просто алегория, където са сменени
двете позиции, ами си става класическото предупреждение. Ето това ще се случи с нас, евентуално, ако продължаваме да действаме по същия начин. Дали, в смисъл, някак да знаем, дали, освен ако официално някъде не го е заявил, автор какво иска да каже, но и с, по този начин... Пише го в една книжка, какво иска да каже автор. Не, идеята ми е, дали е бил някакъв environmentalist, който, нали, пазете природа, отнасяйте се добре с животните, animal rights и такива работи, или е решил, че това е... По-скоро е социален коментар, тези, не е толкова... Тези неща са ясни, т.е. метафорично представени са нещата. А той тук е не е много екологически всъщност... Да, аз това имам преди, дали набляга на тия неща, нали, от сорта на... Ще видите какво ще стане, ако продължавате така. Според мен е генерално, нали, кошнари тел някакъв, да, който да. Предупреждението не е, че ще се самоуничтожим с ядрено оръжие, че се превръщаме ние самите в примати, в примитивни хора и това, което правим малко и много... Шанса, че ще ни върне назад във времето. Идеята е, че, например, речта, което е естествено начинът, по който комуникираме и много ни е помогнал, и само като сме лишени от това нещо, директно те принизяват за и това в новия филм. Което е готина метафора и за проблема с комуникацията между хората. Ето това е една готина алегория за счупената комуникация между хората и това, че не можеш да имаш нормален диалог, нямаш нормално бъдеще. И ако маймуните до някаква степен, самите маймуни като персонажи, могат да имат алегоричен подтекст, то наистина финала Сем директно ти казва каква е идеята и може да е буквално, обаче ефектът е толкова силен, точно драматургично е толкова силен и разбира се с този символ, нали, статуята. Това наистина е един от най-запомнящите финали ever. И даже аз бях хлапе и много-много се бях впечатлил като голямо. Да, бе, аз. Добре, всъщност планетата на маймуните как свърши? Тя има директно продължение, нали така? Еми то това е проблем и плюс и проблем на целия франчайз, първоначалните филми, първите пет оригинални филма всъщност, тъй като така. Продължението, което се случва две години по-късно, което се казва Beneath the Planet of the Apes, е с същите персонажи, макар те не са с главни роли, но пак се появява Нова, пак се появява Тайлър. Или Тейлър беше, няма значение. За съжаление, филма има много готина идея, концепцията е много яка. Всъщност се оказа, че част от хората са оцелели и той интелигентни хора. Живеят под земята, мутирали са, имат телепатични способности и въобще. Малко се отклонява от основната тема, съответно се получават едни различни лагери, които се бият помежду си, маймунски, човешки и прочее. Там твист е интересен. То не е твист, по-скоро финалът с това, че гигантския спойлер и всъщност всички измират накрая. Т.е. планетата е унищожена чрез посредство една огромна, много мощна бомба, която избива всички и всичко, което могат вече да го има. Т.е. това е и край и на самите маймуни. Но на мен филма не ми харесва. Смятам, че е слаб филм, но идеята му не е лоша и ми кефи, че има много така радикален финал, който не е типичен за тия. Това ядрено оръжие от ейповете ли избери? Не, от хората е оставано и той реално те имат. Те са стали религия, те даже го почитаха това нещо. И има този също социален момент с идеологията, с трибализма, който е много силна тема в цялата сага. Но в крайна сметка човекът, и той е човек, който унищожава планетата, не е от тези примитивни хора, които, нали, боготворят оръжието. Той много добре знае какво е това и, нали, какво не, се случи. Да, не е акцидентно, екстремист ли е? Умирайки, не, всъщност той... финала бомбата е натисната от човек от нашия свят, който се озвал там. Не е от тях, макар ще те заплашваха, че ще се случи така или иначе. Интересни теми, пак казвам, но филма наистина е много, много по-слаб, но визуално според мен доста е повлиял на постапокалиптични жанри. Имаш наистина картини вътре. Това в първия филм не е толкова. Има го до някъде в забранената зона, като се виждаш на ни останки, въобще е статуя на своята очевидно. Но в този филм имаш наистина постапокалиптични картини на разрушени градове, на разни подземния, в които се живее, пещери и прочее, което много ни доближава до филми като Лето на проклятието, да кажем, който мисля, че беше в адаптация по Роджер Зелазни. По-късно филмите за Лудия Макс. Ние даже в преданието за Лудия Макс и говорихме за планета на маймуните. Има някаква взаимовръзка между двете и интересно се ви как тази идея, нали, ескалира. Само един бърз оф топик, понеже каза Лудия Лакс. Лакс. И се сетих за... Ето, това е инсайд джок, никога не го разбере. Ето, благо е тук. Той по принцип е ейп, целият космат. Ето тук съм си сложил едно... А ето тук е хюман. Тук съм еволюирал. Там има планета в Лакс. Всички сме с тениски на планета на маймуни. Аз най-малко. Може да отръка. Това е специален ефект. За да се вижда добре. Трябва да покажа, че аз от кой лагер съм. Но мен това въобще не ми хареса. С говоренето за света отива по дяволите и нашите и техните. И мен това едно от нещата, които най-много ми харесва в новите филми е, че
че заедно нашия керваме. Вече е нещо съвсем различно. Това не е само в новите филми, в старите също да. Има особено към петия, вече определено, кои са нашите, определено. Кои са вашите. Но в крайна сметка наш е всеки, то който така, всъщност, има нещо тук. Нашия, т.е. който ти се отъждествяваш морално, интелектуално или там. Но не, не е този, който е от определен тип лагер. Това е готиното, че да. В един момент ти рутваш и за, в някои и за маймуни, в някои и за хора. Модерна, има и гадняри в двете страни. Въпросът е да, че в момента, в който говорим за две интелигентни, дали са различни видове, дали са извънземни, дали са AI, нали, вече е малко по-различно положението, когато да. Спокойно може да се отъждествяваш с друг герой. Особено дори новата трилогия. Дори има симпатични от двете страни. Примерно в новата трилогия има симпатични да. И от двете страни, но много повече симпатизирам на маймуните. И съответно защото, съм за те са наши. Защото историята на Цезар, в крайна сметка. Не знам само заради това. Дори най-тъпата маймуна от... Да, няма да прескажа, дори най-тъпата маймуна от новите три филма ми е много по-симпатична от голяма част от хюман персонажите, не знам, е така. Да. Е, не, да, ще стинем, но пак продължение, макар и особено ти предложение, всъщност Conquest of the Planet of the Apes. Това е четвъртия. Значи не Conquest. Escape from the Planet of the Apes. Да. Той самото заглавие подсказва, че очевидно нещо се е случило и някой успял да се спаси от апокалипсиса. Тук имаше една много така врътка. Това е продължение на втория, така ли? Ми, те са линейни, те всички са продължения. Обаче е продължение... Линейни е интересно изказване. Той почва преди финала на втория няма и се връща на време. Няма приквел и такива неща, нали? Не, реално е приквел. То те това са е линейни, ама имайки предвид как са... те се връщат назад във времето. Да, обаче не е да кажеш приквел, който просто се... Както примерно е Rise, да кажем, Rise на Planet of the Apes, е конкретен приквел, нали? Тук имаш продължение, но наистина се връщат, което е нали, малко парадоксално звучи. Всъщност, три маймуни мисчи бяха се връщат, успяват да избягат от апокалипсиса във втория филм и се връщат в наши дни или някакво близко бъдеще, където нали, обществото все още е нормално и човешко и въобще още няма войни. Нормално. Е, нормално, в смисъл, че все още нямаш някакви драми такива военни. И готино, че имаш обърнати ефект. Тоест, ние почваме ги третираме както биват третирани астронавтите от първия филм. Но тази, всъщност, това продължение е може би най-доброто от всичките четири продължения на оригиналния филм. Много драматичен към финала и това е филма, в който се ражда Цезар, всъщност. Финала на филма е с първата реплика на Цезар, който още е бебе. Тук също имаш много силен такъв социален пак коментар. Темата за расизма много силно почва да присъства, вече явно. В първите филми не е толкова това. Но в третия го има и е, според мен, не дразни поне на този етап, по-късно става малко дразнещо. И е много, много приятен филм. Аз бях изненадан, мисля, че няма ми хареса, всъщност филм беше много окей. Но никой от вас предполагам не го е гледал. Има една интересна гледала. Има една врътка там с. Аз не съм с филм. Значи, ние си говорихме в предаването за Терминатора, че всъщност имаш парадокс. Терминатора създава себе си реално. Скайнет създава себе си. Пращайки Терминатор от бъдещето, те после използват това и правят. Също нещо е и тук. Това във всеки, в цялата поредица го има когато страшно много. Когато говорим за пътуване във времето. Даже, да, не, имам предвид в планетата на маймуните, даже като не говорим за пътуване във времето, нали, всеки какво поражда и как се отразява, в случая просто е малко... Той е терминаторския парадокс, всъщност Цезар създава... Те се връщат в наше време, Цезар се ражда и идва четвъртия филм, който вече е Conquest of the Planet of the Apes, където Цезар вече е възрастен и води до бунта на маймуните. Ма ти сега, както го каза и като спомена и Терминатор, явно един от избягалите маймуни е Кайл Рийс, нали така? Да, да, те е, да. Е, всъщност Цезар е Джон Конър. Mind blown. Той му и сей по-скоро. Стига, това после ще го кажеш. Цезар е Цезар. Жуто, да. Много хубаво. Четвъртия, да кажа ли за четвъртия? Conquest, да. Да. Четвъртия филм очевидно е доста, мисля, обективно е по-слаб от третия. И готиното в четвъртия е, че ние виждаме наистина ориджина на завладяването на маймуните. Когато се Цезар вече е възрастен, филма започва точно като антиутопия. То е много фашистка антиутопия. Човечеството е опитомило маймуните, човекоподобните маймуни, след като някакъв вирус е избил всички домашни любимци. И те ги всъщност ги взимат, за да могат да им правят там уж домашни любимци, обаче в момента ги превръщат в роби и те им вършат всякаква нали, черноработна нали, работа. Обаче Цезар е сред тях, по някакви причини там се озовава. Той крие, че е Цезар, обаче в момента те разбират, проче няма да влизам в подробности, но той дига на бунт маймуните и там имаше и много интересен такъв преход и арката на Цезар е много интересен, защото той започва
много миролюбиво към края на филма е истинско чудовище. Има една, аз съм гледал само нецензурираната версия, в която нали, накрая злодея, човешкият злодей, бива много така кърваво убит от всички маймуни с приклади и с всяки подръчни материали, и то по заповед на Цезар. Има един много готин диалог там, който е финален също, страхотен, който нали, се казва така и така, ние идваме тук, за да ви ебе майката още взето. И филма, когато свършва, си такъв лад, почва много така семпо, софт и към край имаш много кървище и убийства. Това Цезар положителен герой ли е, в мисъл през цялото време или по-скоро не? Трудно да се каже за този филм, той е много нюансен, защото в началото е определено положителен, той се дразни на робството, почва нали да ги... Като всеки предводител на бунт, ами на той честно казвам си... Тероризъм ли е, борба за свобода ли е? Точно си е Цезар, той буквално е пред, но, като римския Цезар, да. Защитава територия, реално то това е. И е жесток, но е праведно жесток. Той пощадява живота на един от хората, които му помагат, нали, и прочее. Така че не бих казал, че е чудовище чак, но по-скоро има някакви антигеройски елементи в края на четвъртия филм. Но се държи доста на нечовешки, нали така? Държи се малко като... Нечовешки е провокация от най-дорогите. Добре. Добре, Inhuman. Battle for Planet FDA всъщност е, има скок някакъв такъв, примерно 10-20 години напред. Вече сме много близо така визуално и като култура до първия филм, но сме все още много далече от епохата на първия филм. Цезар е създал свое общество, свой град, в който има съжителство между хора и маймуни, като все пак маймуните са по-доминиращи. И един от основните антагонисти всъщност е генерал Алдумис, че се каже, който беше разбунтувал се горил, когато мрази хората много подобно на начина, по който Коба ги мразеше. С малката подробност, че при Коба имаш много яка мотивация на персонажа, той наистина е много... той е белязан от хората, като Алдо беше просто гъс. И се случва така, че хора от един от градовете, които са разрушени, и даже част от злодеите на първия филм се появят и в... не на първия филм, а на четвърти се появят и в пети. И съответно накрая се получава една битка между хора и маймуни, между горили и шимпанзе, да стане някаква нали, меле. Цезар отново, разбира се, в вихъра си. Той обаче се опитва да бъде пацифист в началото, в крайна сметка решава, че това не е начина. И там се появяват много важни моменти, които после ги има в прикол поредицата, особено правилото, че маймуна не трябва да убива маймуна. И там има един много интересен момент, който на мен беше супер, супер такова, изненадах се, че като го видях, аз гледах филма наскоро. Появява се такъв пост-расистско настроение. Гилд някакъв е? Значи, когато в четвъртия филм маймуните бяха под робството на хората и когато маймуната правиш нещо, което хората не искаха да прави, казваше no. No, примерно пешо. No, пешо, no. Нали? Не дай да го правиш. Както дресираш животни. И тая дума се беше набила от такава степен в колективната съвест и съзнание и на маймуни, и на хора. Тя беше забранена в петия филм. Цезар беше наложил вето на думата не. Тя беше еквивалента на съвременната дума нигър в Америка. И когато един от учителите, защото имаше човешки преподавател, който преподаваше на маймуни, нещо им преподаваше, едната маймуна нещо се опита там да му направи, той каза не, даже го каза на Алдо всъщност. И всички спаднаха в ступор. Точно по начин, по който Бил Мари спадна в ступор, когато каза нигър в ефир и съответно ония гъс Ice Cube му държеше сметка в ефир и му се караше и казваше, вие нямате право на тази дума, ние имаме право на тази дума, ние ви я взимаме. И почти същата реплика, почти същия разговор беше във филма, който беше страхотна ирония. Тук също темата за расизма беше много силна, но този толкова популярен в... сега ще го кажа пак, в регресивното ляво на Запад, модел на цензуриране на речник и на цензуриране на съвест и на история. Там беше показано по много интересен начин и най-интересно, че беше показано като нещо, което самият Цезар беше създал като наратив. Адски актуално ми се стори, беше много любопитно. Иначе филмът е много слаб, а може би е почти толкова слаб, колкото втория, но има много добри неща, които после като елементи и сюжетни ги откриваме в приквел трилогията. Това беше монолог за планетата на маймуните от Благой. Ами, следващия път и ви ги гледайте и ще да, бъде... Така, да, за съжаление, аз не мога да се включа тук, защото не съм ги гледал тия филми. Да. Иначе, вероятно ще да забележа същите неща. Виж това интервюто с Бил Мари. Да, това беше толкова ужасно. Бил Мари падна много ниско, като се обясняваше. Значи, почнеш ли говориш за такива неща, рискуваш, което е хинт. Стига, някой пише ли ти, Дринов? Да. Здравей. За сериала? Не знаеш кой? За анимацията.
О, не, аз дали, дали ще може да се върнем да. Някъде маймуни нещо? Хайде. Телевизионният сериал, който като кажеш тук... Кой го е гледал? Като, аз съм го гледал като малък. И доста хора в България, смятам, че то сериал е изключително популярен в България. И като кажа на някакви хора, ей, планетата на маймуните, защото никой не му се гледа филм за маймуни тук в България. Не знам, що и аз им казвам, гледайте го, просто ще ви хареса. И така планетата на маймуните и всички казват, Турко, нали? Ми... Да, ама Лурко е сериал, нищо с, с класата. Да. Е тъп сериал. Наистина е доста тъп сериал, няма какво много да, да предложи като идеи. Малко, мисля, че между първи и втория филм се развива като действие. Пак е подобна история, пристигат трима астронавти, двама умират, става само един. Лошия генерал, където ти, ти спомена, тук се казва Лурко, абсолютно нищо не предлага като развитие на... на теми и идеи. Мисля, че е само кеш-ин, дет се казва, защото първият филм, освен че е абсолютна класика, бил супер успешен по телевизията, като са го давали. И някой казва, що му се гледа по телевизията, що не направим така малко повече телевизионни. Кога е направим това сега? Ами... Край на 70-те, може би. В смисъл да, след филмите. Не, да, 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 да. Да. След филмите, но действието се развива между първи и втори, защото след пети филм, в крайна сметка, да, свършва историята, доколкото аз... Доколкото аз но, но Урко може да се каже, че не е само заради името. Той беше... Той е като Леонсио от Рубинята и Заура. Мисля, че беше готин, готин образ. Удоволствие беше за мен да го, да го мраза. Така. Вътрешно ми идваше да го ненавиждам. Тъй, че поне едно хубаво нещо имаше в този сериал е, че има герой, който така от сърце може да, да мразиш. Това е, това е най-доброто нещо, което аз мога да кажа. За... И тук мисля, че мога да се продължи много добре с това, че един готин злодей филм или сериал не прави. Mm-hmm. Както ние видяхме много скоро, но на следващите, следващото завръщане на маймуните, беше очевидно, да, че един това е, това, е, това е точно момента, защото не е аз не съм гледал анимационния планета маймуните, мисля, че никой не е гледал една анимация много тъпа също, така че направо мога да... кратка също, ако да, направо мога да говорим за ремейка, за ужасния ремейк на Тим Бъртън от 2001 примерно, да, който е с Тим Рот, който ни стана вест, така е супер. Има и други готини неща в този филм, но... Мен лично там ми харесват маймуните. В смисъл като костюми, да, като дизайн, да то изпълнение. Изглеждат много готино. Честно казано, аз това ми е първия планет на маймуните, който съм гледал, понеже аз съм такъв... Малък пик. Аматьорче, като актьорче. Та, това е първото, което гледам. Много ме дразнеше Елена Бонем Картер. Персонажи. Имаш ли просто... Майкъл Джексон? Да, беше много просто маймуна, не ме кефеше. По-хубаво от Естела Уорън, аз само казах, по-добре маймуна, отколкото Ком. Това ми беше единственото, което запомних от филма и панелка ще си направя. Добре, ще целува маймуна, ама не Естела Уорън. Това е много хубаво. Супер. Въпросът е, че финала, колкото и да е маумен, аз го... Мен ми харесва само заради туиста, смятам, че това е туист. Не дали ама, има контекстуална връзка с филма или с някакво евентуално планирано. Е, самоцелно. Ужасно самоцелно. Мен ми хареса, просто защото беше... Стоеше готино. Ейп Линкълн. Той беше Ейп Линкълн. Да, бе, беше колко по-хубаво от това? Да, това беше Тим Рот, нали? Ейпокалипс. Ейпокалипс е по-як пън. А Марк Уолбърг, нали, няма коментираме. Мисля, че малко преди това бях гледал Буги нощи. И някак си все още не можех да го разделя между роли, нали, допълнително, че той не може да играе този човек. С малки изключения но, така. Но аз чуй Харисън Форд ли дърводелец или лобър. Не знам, че е трагичен филма, но определено сравнено с сега, втората половина на филма е... няма нищо общо. Старите не са ги гледа, така че трагедия. Не мога да правя. Огромно разочарование и аз мога да разбера края да ти хареса в смисъл на това, че си изгледал този филм, който си очаквал да е едно, то е вече съвсем друго нещо. И такова разочарование и накрая предполагам всеки жалък опит за твист. Пак е нещо. Не, той е финал, но това е просто кръпнато безсмислено. Наистина е кръпка като цяло. И в крайна сметка... Той е закачка, ако всичко друго работеше. Тоя финал щеше да е окей. Сега, виж, този филм е имал проблеми големи. Те 10 години е в... Да, бе, девелопмент сериал. Развитие в застой. Да. Обаче, даже една от версите, нали, която там трябва е Шварценегер да играе, евентуално Кемерън и Ридли Скотт и там прочее.
Този филм може би в по-ран етап, къде? Ако е бил реализиран, може би щял да бъде по-малко зле, може да бъде и по-зле. Това вече са спекулации, но те са искали, те са форснали самата продукция. И даже сценария е бил малко по-епик, всъщност те са го смалили въобще. За мен наистина качеството се изчерпва с Тим Рот като персонаж и като присъствие актьорско. Грима на Рик Бейкър е много як. Смазваш се, без сценографски е супер. И визуално наистина първата половина почти филма почти се ядва. И музичката, темата, Това прави музиката. Даниел Елфман. Много пропиляна възможност е, за съжаление. Стюпид question. Има един филм, който е много пропиляна, но пък за сметка това много ясно се вижда как не е задължително да изглежда добре маймуните. В крайна сметка. Сигурност. Супер е, особено в тази трилогия, където вече се разглезихме безобразни ефекти, но въобще не е това, което прави планетата на маймуните. Планетата на маймуните е сюжета. Това е. Имаш персонажи, имаш някаква алегория тук там и... А не качеството на персонажа. Че като много добре изглежда като визия, не прави филма. Да, както свикахме напоследък. Ефекти, ефекти. По същия начин. Но от друга страна... Да, това можеш да кажеш за всичко, така да се каже. Но от друга страна говорим все пак за летни блокбъстери, новите три. Които са, според мен, са си летни блокбъстери. Те са. Да, но имат много по-голяма стойност. Но са просто, добре направени, не в смисъла на изглежда супер, което без съмнение е така, много повече от това. Даже при третия филм, при войната, като гледах, бях такъв, това е толкова радикално различен мейнстрим филм. Не, чуки. Преди 6 години аз давам сега покрай новия филм, който излезе, успях да изгледам Rise of the Planet of the Apes и Dawn of the Planet of the Apes. Много, много добре. Много добре. И третия филм просто избухна. Това е бърз съмари на това, което предстои да си говорим. Мисля, че няма различно мнение по адрес на тия филми. Искам само да кажа, не знам колко са устарели. Сигурно са устарели много старите филми, защото те са пак са от 70-те години. Бъртън скоро не съм си го припомнил. Предполагам, че изглежда. Това, което беше гадно тогава, е гадно и сега там. Финалната част имам пред с битката. Това са чисто костюми. Не, това е окей. Грима е файн. Защото Възхода на планетата на маймуните, въпреки че от преди 6 години, където знаем, технологиите са били много добри, но предполагат, че може сега да е устаряло зловещо и примерно Спайдърмен, макар че Спайдърмен е доста по-стар. Не изглежда въобще нито кринджи, нито зле, не те вади от филма абсолютно. Усещаш много малко, нали, че естествено това е компютър анимация, надали се работят с истински ейп. Също важи и за Възхода, а пък Войната изобщо няма да коментираме. Тя е мастерпиз в технологично отношение. Така е, изчерпахме темата. Чао! Чао! Аз нямам забележки, това съгласен съм напълно. Не съм сигурен дали втори и трети има качване, нали? Те по-скоро е почти като един филм ги разглеждам, но първият много беше приятен, но втори адски надграждан. Аз спомням първия CG кадър на Цезар, имаше едно, той изтече преди трейлери, едно такова обръщане и бях... Това е в клетката, когато ги учеше там. Аз бях Jesus Christ, еба си ефект. Бяхме виждали вече King Kong, мисля, нали? Обаче това изглеждаше доста по-някакво антропоморфно. Значи малкият Цезар ми изглеждаше, виждах анимацията там. Тоест, като се катереше, като правеше някакви такива алехупи. Това е въпросното в зоологическата градина при Драко Малфой. Беше наистина много добра, страхотна маймуна. Спомням си, като чух, че ще правят, нали, ребут, предистория, и бях толкова скептичен. Към филм не съм бил толкова скептичен, никога имам чувството, след Планетата на маймуните на Бъртън, много зле. И точно тогава се бяха появили, не си спомням, бях гледал много филми, станахме свидетели на ребут, и дето само препратки към старите филми е такива, и чаках това да бъде нещо подобно. Видях после и трейлера с какво беше, Your Stupid Paws of Me, You Damn Dirty Ape, whatever, както е репликата. Е това очаках през цялото време. Да се казват като EPKA Motherfucker в предистория, просто тя ми хрумна, където не може да знаят, нали, за One Ugly Motherfucker. Знаеш, референсис към неща, които не са се случили. Точно това очаквах. И това беше едно от нещата, които пък въобще не ме издразниха. Беше точно на фона, само се споменава, по телевизора се чува как една мисия тръгва да изследва.
въобще не се говори за, не за се страна имената, и да. Да, това, тая реплика беше, да, казана е така, но имаше, имаше смисъл. И с говоренето на, на Цезар, като казва ноу. Което е всъщност се препрати към първия, но е с обърнат мотив. Да, и е супер. И всъщност ти виждаш и еволюцията на това нещо. И дори да няма препратка към нещо, това си идва точно органично, си идва да, еволюцията на, на маймуните. И бях това, толкова си скефих да говорим за другата част и този филм има какво да каже като класически филм, предупреждение, нали, с експериментите, които правим върху животните и пак го има това нещо. Има го, точно това е готиното на... Защо всъщност е як Rise of the Planet of the Apes? Защо се получава? Защото макар историята да е с познатите неща, за маймуни и хора, нали, маймуни, които стават интелигентни, имаш много готино послание и покритие драматургично, персонажите са лайкабъл, Цезар, разбира се, е феноменален. И основното послание, че пътя към ада е постоян с добри намерения, да, което да спасиш родителите. Е много, много такава, разбира се, експлоатирана, но, но това е тема, която може, зависимост от сюжета, да бъде много адекватна и в случая се беше получил. И след това на кефше и неизбежността, накрая като се разделяха с Джеймс Франко, беше чудно. Този филм работи на много нива. Както и другите. Това е доброто кино. Имаш някаква идея, която е преплетена с други интересни... Другото важно нещо и това е Nature vs. Nurture, като също много важен елемент в този филм, защото това рефлектира после върху останалите два филма. Визирам и Цезар и Коба, разбира се, а и също и хората. Нали? Да. Който, нали, Коба, да, вижда най-лошото от човеците, пък Цезар е отгледан с любов, което е, мисля, че... Ясно. Какво означава? Но това е супер. Един, това да не го забравя, един основен проблем, който имам и с трите нови филма е, понеже това като спомена, като са убивали там някой в старите филми, било много кърваво, било много дарки и такова, нали. Тези трите филма всичките са 12 годишна възраст, all out. Ма те имат ли нужда да бъдат кърови? Искаш да се, само не казвай това, че няма ли гениталии? Не, не, това е въобще няма това. Ти си Jesus. Той има много силен емоционален, много силна драма има в тия филми. Моята трогната, нали, не е нужно, не е нужно наистина. Да. Просто е, въпреки всичко е направено много family friendly. Но това няма разбиване на една глава, няма примерно. Е така, имаш, чисто на... Има малко кръв само. Там има гърмът ги, нали, в главата, те умират по някакъв начин. Нали, не е много, не искам да е прекалено самоцелно и натуралистично, просто една идея малко по-що. Все пак е природа, все пак е някакво, нали, те са животни, нали, въпреки че стават по-човеци от човеците. Нали, някои от тия неща ми липсват малко. Буквално все едно изглежда цензурирано на моменти, особено в третия филм, така го видях. Но безспорно е класно. И аз съм голям фен и на тия три филма и още в началото, като го гледах, т.е. като отидох да гледам Райс, си чувам сега, това с Джеймс Франко, нали, не очаквах да е, дори да се получи сериозен филм. Аз го харесвам много Джеймс Франко, но предполагах, че е нещо тотално различно. Даже аз не знам какво ще е, да не съм имал такива очаквания като тебе. И накрая изгледах изключително доволен, плюс второто, т.е. третата третина, финалната третина на филма е изключително яка и като хореография, така да го кажем, при битките, при всичките там маймунски неща, които се случват. Чудно е. И това с Саутсхаймер, естествено. Това е, може би, за обобщаването, ама ще го кажа тук, защото ми дойде. Ако се събереме някакви хора и обсъждаме яки трилогии, всеки ще кажа някакви тук... Това се струва. Властелина, Star Wars, Индиана Джонс, Връщане в бъдещето, според мен е това, е тази трилогия и хората, имам чувство, че не я оценяват по достоинство. Всички са, някакви маймуняти ще гледам. Е, точно ще това, е най-добрите... Блокбастър, а всъщност той има ужасно много качество. Той е блокбастър като кино, той е като, да, като кръстника, гангстерски филми, някакви се пуца там, ама не е това. Има. Това е, точно това е най-лошото, защото има хора, които никога няма да отида да гледат планетата. Да, както ти е до нас на Спайдърман. Бяхме 20 човека, 30 човека да бяхме сега, като гледахме в 9 часа прожекция в петък. Това е синдрома Дони Дарко. За хора, които това е филм за тях. Разглежда послания, които те ще се скъсат от рев. Ще кимат и са доволни, когато героят осъзнае каквото. Заради някакви теми или просто медията, в което е
предложено, означава, че има хора, които е направен за тях този филм или тези филми. И наистина ще им харесат и ще ги оценят, но никога няма да го гледат. И даже може да се опитат да почнат и, нали, няма при Дони Дарко е малко по-различен случай, тук да, ще, да, но да, пак това, което фантасмагории някакви, което аз знам, че все още се използва като... Като аргумент ли? Да, но е странно, страшно много хора. Има огромен предразсъдък към тази поредица. Огромен. Няма да гледат Планетата на маймуните, защото това са някакви маймуни на коне. То не е само към поредица. Е най-безумно, че аз срещам някакви хора, които няма яка фантастика днешно време. И аз му казвам, гледал ли си Зората на Планетата на маймуните? И той не поглежда, се едно се бам с него. Да, ти си малумен човек. Не, даже там си имаш шутче за развиване на технологии, някакво смисъл, дори може да ти запали интерес такъв от научна гледна точка, какво се случва. Мисля, това е много як ориджин на Цезар, защото доколкото разбирам, в старите филми не е такъв. Ми, не е такъв, различен тип е. Тук аз бих следал Цезар. Супер мисло, аз като някой ми каже някакъв лидер политически такова, Чърчил и не знам си какво, doesn't give a fuck, нали? Обаче Цезар е лидер, който бих следвал. Въобще не ме интересува дали е маймуна или, или човек. А знаеш ли кой идол не би следвал? Този би го следвал. Орипан! Да, бе, съгласен съм. Наистина Цезар е по-различен в старите филми, но пак е як, даже всъщност реално Роди Макдауъл, актьора, който играе Цезар в старите филми и други той роли. Той се появява в сериала. Той се появява в сериала. Той е Анди Съркис на старата сага, защото е реокъринг характер и актьор и в други, нали, образи влиза. И е много добър в ролята си, но наистина новият Цезар до такава степен е дигнал левела, че няма място за сравнение. И съм съгласен, че е лидер, който искрено разбираш тези, които го следват и си, нали, съвпада и като светоглед, и като морал, и като ценности, а и като закони, които той създава. Анди Съркис е звездата на сагата, за сигурност. Смазващо изпълнение. Смазващо. Което, нали, това сме го коментирали, как този човек най-вероятно никой няма да бъде... Не само дори, той, също, дори, но той е да... Дори номиниране център. Вахти за... И отново заради предразсъдъци. За цялостно творчество. За цялостно творчество, да. Ще му нададат специална награда. И не говоря само заради физикъл и за това, нали, как сме свикнали, знаем, че той е непрекъснато окичен с някакви лампички, технологични такива джаджи, за това, че по труден начин си играе определената роля, нали, Амгъл... Или пък Цезар. Да, бе, на някакви куки не хора и тук са да прилича на маймуна. Не, гледай, знаеш, готиното е, че той... Това е актинг. Този тип, нали, когато говорихме за най-великите там актьори, аз, защото тогава много се кефех, че вкарахме Чарли Чаплина, именно защото имаш игра в всеки аспект от актьорското майсторство. При Анди Съркис имаш очевидно невероятната лицева мимика и въобще с тяло играе, но той играе с глас. И когато гледаш, да кажем, Двете кули, да, ти знаеш, че това е Анди Съркис, но ти забравяш, че имаш актьор, ти вярваш на Амгъл като герой. Когато гледаш Маймуните и знаеш пак, че е Анди Съркис и пак е герой, който е особен, пак е CGI, ти не чуваш Анди Съркис. Смисъл, ти не виждаш, приличай малко тук на Амгъл. И аз много се предснявах, когато гледах Силата се пробужда, дали там Анди Съркис ще бъде едно от двете и пак не беше. В началото спориха, че и глас така е, помниш? Гласе беше... Анди Съркис не може да извади такъв глас. И отново имаме, нали, който е CGI характер. Ако Амгъл е антигерой, а Цезар е положителен, Сноук е злодей. Антигерой. Три различни персонажа с адски различен подход и визуален, разбира се, заради самите филми, но и гласовата му игра е нещо абсолютно феноменално. И той дето каза, че е играл Кинг Конг и тук. Каква е разликата между двете маймуни? И Кинг Конг има... Това беше много яко, че викат Конгове. Анди Съркис. Така ли? Да. Факт, това не знае. Наистина. Да, бе, забравя. Абе, стига, бе. Има предразсъдък огромен и към технологията, която пренася актьорската игра, и към тия филми, за съжаление. Да, втория беше доста по-успешен. Първия, третия, най-вероятно няма да догони втория като приходи. Да, за съжаление, тези филми могат да бъдат... Те са много повече, но след време, вероятно, ще бъдат оценени. Зората на планетата на маймуните, yes. Dawn of the Planet of the Apes. Какво ни дава той? Искам да си прибутам Зората на мъртвите. По същия начин, да, това беше темата, както и в много други филми, които продължението надгражда. Независимо дали Нова надежда е по-добър или Империята, сигурно Империята надгражда адски много. И по тази линия успя Зората да надгради, особено с показването на маймуните като завършен социум и с това, че през първите 20 минути филма няма нищо още с холивудските филми, нямаш стандартния екшен, нямаш стандартните, нали, взаимоотношения, по-скоро е някаква
Ще го кажа. Поведенческа зоология. Документален филм, който наблюдаваш като зрител нещо много специално, много интимно. Все едно наистина са вкарали камера в някакво общество от същества, животни, нали, всички сме животни. И изглежда супер автентично. Да, да. Виждаме много такива елементи на техния социум. И там военния, как се пазат, как се обучават морис, там вече се вижда Божите заповеди е написани на дъската. Супер яко е. Колипката на Цезар с една приятна архитектура, да, може да се доста каже. Доста е важно драматургично, защото първия филм е, нали, изцяло човешкия. Тук насетне ще говорим за Цезар все повече и повече. И трябва да вникне в тяхната култура. Един вид това сваля, според мен, границата между хората. Веднага почваш да по някакъв начин да свикваш. Но пък от друга страна виждаме и хората, които тук в случая не са лошите, още не сме стигнали до този етап, дето показват хората като злодеи. И мен това много ми харесва, че това е баланса между трите филма, средата, където виждаме две общности, които всяка от тях се опитва да живее нормално, без да пречи на другите, но неизбежността е това, те да се срещнат и да се получи конфликт между тях. Колкото и да искат, просто е невъзможно да не се случи този конфликт. И конфликта се случва благодарение на, мисля, че не само на Благоя, ами на всички нас, любимата ни маймуна, която вече споменахме. Разбрахме. Правите коба ли? Не, просто... Няма значение. Ще разбереш. Ти каза, че Благоя е виновен за всичко. Да, съм виновен за конфликта между хора и маймуни. Това е липсващото звено. Всъщност коба е... Да, той е злодей и той прави конфликта, но този конфликт е резултат от хората всъщност. Да, да. Тоест, неговата природа е резултат от човешката намеса. Ние в началото виждаме коба като нормално същество и той просто, в смисъл, нали, помагаше му там в битката в началото. Те се живеят заедно. Въпросът е, че да, пак човеците нахлуват. Той е натоварен с миналото си просто. Той на това, обаче, Коба ни инициира природата. Цялото, не, в смисъл, той го инициира в крайна сметка. Той стартира, нали, това нахлуване, нашествие в базата на хората, но замисли се, хората имаха нужда да отидат там, за да си оправят централата, да, бенти или каквото беше, нормално. Те изобщо, нали, ако това не се беше случило, той надали ще теше да му се върти часовничето в главата, за да отиде да ги нападне. Те нахлуваха на няколко пъти. Ема то беше леко нахлуване и щяха да се разберат нормален начин. Но да, беше много анти срещу тях, нали, го дразнеше това. Въпросът е, че не може до безкрай да казваме, в смисъл, това е якото на Коба, че да, той носи това минало, това, което са му причинили хората, но в един момент той вече не е примат с ограничено съзнание. Той в един момент е разумно същество и има избор. Съответно, да, хората това, което са му направили, но така, но от друга страна истите хората идват не с лошо. Той има възможност, като герой, има възможност. Черта. Той може да избере да прости. Така е. Те това, което са му направили, хората също има героите в трилогията, които не могат да превъзмогнат определени неща. Въпросът е, че не мога да казваш, нали, да не се получи, че Коба е супер якия злодей, но в крайна сметка пак хората са виновни, защото са го направили. Съгласен, значи... Косвено е, всичко е косвено. Не. В един момент Коба... Че има избор ли? Има избор. Той е интелигентно същество, което може да каже, хората направиха всичко това, те очевидно са ужасни същества. Така, това е агресивен. Заради мира, аз няма да съм... Разликата между Коба и Цезар е, че Цезар е, освен че е по-интелигентен, той има емоционалната интелигентност и може да прости. Коба не може, очевидно. Коба очевидно не можеше, да. Но в крайна сметка, нали, абе, това е якото, че намери си повода, носа си, да, в смисъл, носи си отговорността в крайна сметка. Това е малко сметка. Като... Иначе излиза хората са направили всичко. Това е така. И... Това е малко като тия, които са по някакъв начин апологети на серийни убийци, на изнасилвачи, на педофили. Ама той, защото е страдал като малък, затова е правил тия неща. Това може да е обяснение, в никакъв случай не може да е оправдание за неговото поведение, така че Коба си понася кармата. Да. И е изцяло завършен злодей, макар че е злодей, който наистина е много пълнокръвен. Печален герой. Има причина да е такъв, което е готино. Това искам да кажа. Иначе
Това, което се случва между двамата, те наистина в началото са много близки, даже той в началото му спасява живота и това разединение, то е и идеологическо също така, освен всичко останало, освен морално. И е готино да видиш този трибализъм, за който говорихме в старите филми, че го има, че се случва и вътре, отвътре, в самото общество на маймуните. Всъщност, тук не говорим за това кой е човек и кой е маймуна, а че всъщност може би разумът е проклятието на тези човекоподобни същества, независимо какви са. Не съм съгласен. Замисли се в първия филм и по принцип, смисъл това не е това, че няма толкова развит разсъдък, не ги прави нали, неспособни да имат конфликти помежду им. Мисъл, влиза Цезар в зоологическата, Рокет почне да го бие с... Това е друго. Това е борба по друг начин. Животните се бият и воюват помежду си, също както и хората, но те го правят в много, разбира се, има изключения, но най-често го правят за отстояна на територия или за вземане на територия. Говоря за това, че разумът може би все пак е носителът и на тази примитивно зло, което не е непременно мотивирано. Това има предче, има в себе си човешкото и да, има избора да прости, но има и това. Аз не съм сигурен, че трябва да се нарече човешко. Аз смятам, че разумът може да бъде във всяко на същество eventually. Добре, най-лесно го асоциираме с хората, защото нашия разум е развит най-много, така да го кажем. В такъв смисъл го употребих. Но да споменем, понеже остана off color, Тоби Кебъл. Тоби Кебъл е супер велик. И е добър, и както Анди Съркис, той е добър и извън CGI персонажите, които играе. Наистина е така. И да споменем все пак хората. Гари Олдман, който всъщност е ваденка, персонажа му е ваденка, както ти каза, чисто драматургично такъв е направен. Но Джейсън Кларк, въпреки това, на него му отделена повече по-важната роля в случая, буфера. Но ако трябва Джейсън Кларк да е Цезар, а пък Гари Олдман да е Коба, в случая маймуните са много, много по-добрите герои и като изпълнение, като сценарий написано. Готина тема беше за децата в Зората, нали този... Да. Как скаше, сина на... Как скаше сина му, аз забравих. Некво тъпо име беше. Сина на Лука, Цезар, който се... Не, кой беше Лука? Друг беше Лука. Аз Корнелия съм, а той беше малкото бебе. Корнелия малко. Да. Вижте, запомнили сме само. И човешкото момче. Всеки имаше тази връзка с децата. Да, и отношението на Морис пак взе... Даскала, харесва. Общо взето. И тук се много такива паралелни теми, интересни. Той Морис има, или тя Морис, зависи. Е, той е. Той е персонажа, той е актрис. Морис има фиксация по човешки деца, по принцип. Той е циркова маймуна, така или иначе, и някакси по-така предразположен е, и най-вероятно на него му се отдава да комуникира по-добре деца. Това изобщо не знам защо го коментираме въобще. Мисля, разбрах ти педо-джока. Слипали слог, не мога да кажа тук. Сега да разсъждаме, Морис, само отношенията с по-възрастните и с по-младите, това стоено си има той към диалога. Това искам да похвала в... Да, както казахме, първият е по-човешки, втория вече виждаме, че ейповете надделяват или техния свят започва. Нали, вирус е изтребил нали, този Алцхаймера 113, е бал майката на огромна част от населението. Тия деца оцелели, на тях разбираме в последствие какво им се случва след още години. Но мен ми се вижда вече, прямо когато влизат в града и града с всичките ти обрасли, растения по тях, нали, зарязва си там, борят се за едното електричество. Всичко това е много, много приятна атмосфера създава. Въобще, че съвсем по-мрачно, но мъгливо, такова дъждовно, като времето навън. Нали, изобщо чакаме Цезар да почука. Той няма да почука, знаете ли защо? Оги, запуши си ушите. Да. Да, споменем, че ще има и спойлери с малко, защото все пак ще коментирам и новия филм. Има ли какво друго да добавите към втория? Към Зората на планетата на маймуните. Не споменахме за Джейсън Кларк много. Аз по принцип харесвам Джейсън Кларк като актьор. Да. И разбирам от всякъде героят му в този филм, защо присъства и как е. Но до известна степен леко ме и дразни това, че ние имаме нужда от средния филм, където да имаме човека главен герой. Нали, той не е, пак Цезар е главният ни герой, но в крайна сметка имаме една патерица преди да стигнем в наратива до Цезар и да можем ние да го проследим от до и той да е нашият герой от всякъде. Истината е, че са малко по човешките образи и той е самия бях слаб. Мен не ме дразни в самия филм,
До някъде то е... Ема, знаеш ли какво е? Необходимо обаче за цялостната арка, не само на Цезара, на цялата история, на целия шифт. Мен това ми харесва. Мен това, което... Мен също това, което ми харесва като... Предлага тази неизбежност, която на мен харесва. Да, мен това, което ми харесва, че да, има неизбежността, но Джейсън Кларк и като стигнем до третия филм, там също има определени сюжетни елементи. Има възможността, ние виждаме, че има шанс да се разберат хората и маймуните. Това, че като, нали, при един по-общ поглед е неизбежна войната и вече докъде ще се стигне, е доста ясно, но така някак си има, макар и за малко има шанс, има на чисто да индивидуалната заедно. Основа, има този шанс да заживеят заедно, както е края на пети филм до известна степен. Това вероятно няма да се случи и ако се случи, свършва франчайза, защото това е края на историята, но и трябва да се рибутне от начало. Но в крайна сметка ми харесва да има тази възможност. Може да не се получи, но тогава няма извинението, няма как, защото тези два вида задължително всеки ще се бори за оцеляване и задължително ще са в конфликт, защото нали, идеята е, че като разумни видове има шанс. Ако не се получи, не се получи. Но чисто на индивидуално ниво има възможност да се случи това разбирателство. Войната за планетата маймуните. Така. Доста як филм. Много неща. Предишния, който е Зората, споменахме, че първите 20 минути са много различни от това, което в принцип е холивудското кино. На този филм почти първата половина такава. Нямаш никакви забежки към ефтин екшен, самоцелно някакво зрелище и прочее. Много интимен. Много психологически също, мрачен, тежък, почти да депресира филма. Нямаш развлекателния елемент и развлекателната стойност на рандъм холивудски филм, което не означава, че не ти носи удоволствие. За мен беше невероятен кеф да го гледам, но не беше този тип развлечение, което в принцип, когато отидеш да гледаш летен филм. Точно затова и вероятно филма няма да има този успех, който по принцип старите си имали за онова време, защото те са много по-леки някакси. За мен е това, което се вижда в третия, то беше започнато още в първия, именно тая месианската фигура на Цезар, който ние мисля, че споменахме, че е като Моисей, който буквално спасява от робство народа си и го извежда към Ханан, те накрая се озовават в една нова земя, която да живеят вече в хармония. И разбира се, с цената на живота на този въпросен месия. Това е много важно, защото той остава и като символ след това. Въпреки финала на Зората, където нали, вече той надделя над Коба, като цяло хората си ебаха майките, защото реално Гари Олдман нали, се взриви там бака, но Джейсън Кларк оцеля, но тотално им се разделиха героите. Неговия герой не беше принц, както и героя на Джеймс Франко не беше принц, който най-вероятно беше умрял от вируса. Идеята е, че тези филми самостоятелно, като ги гледаш, знаеш горе-долу какво се е случило преди това и слагат някакъв своеобразен завършек, който в последствие може да бъде продължен и като самостоятелни филми имат много сериозна тежест и като едно цяло. И това надграждане, което значи като си ги припомнях, буквално преди да си ги припомня, Зората ми мъглееше малко нали, дали и колко ми беше харесал и каква точно, какво настроение държеше този филм. Първия, абсолютно по същия начин, както го гледах за първия път, така ми подейства, което беше много яко, въпреки че знаех всички работи там, които се случват. Зората дигна едно ниво отгоре и то на абсолютно драматургично ниво. Нали, чисто и ефектите, които и тая бойните сцени, които сме коментирали с танка, с 360 градуса камерата, където се върти. Мисля, там е кеф да ти да гледаш, кеф за пукати за маймуните, пукати за там, за който и да било. В смисъл, Коба за мен е печален герой. Той е кофтие, но ти е гадно накрая, че се разделяш с него. Той персонаж е велик. И самото му присъствие, което е малък спойлер, самото му присъствие във войната, като такива привидения, докато сънува Цезар. Някаква съвест. Това е още по-епично, е, как нали му се явява на сън и го вложи някакво такова. Този филм, войната, дига още едно по-голямо ниво, буквално с началните надписи, които започват с Tribe, такъв звук нали, на 20th Century Fox логото. Това е нещо, което втория филм започва с музиката, която има Майкъл Джакино. Много добре се справя в тия двата филма.
просто е... Аз бях изненадан. Той по принцип за мен винаги повече е бил така... Незабележим. Незабележим. Окей, но незабележим. Имаше много такъв... Музиката беше супер към, добра. Според мен е малко към оригинала. Към старите филми, да. С тия... Не, такива, не знам как да нарека като инструменти, но точно все едно гледаш 60-тарски, 70-тарски филм, плюс там Great Escape от лагера, дето си правиха, това е бати удоволствието за гледане. Той е бил повлиян от Great Escape, от, да, режисьора. Със сигурност, просто е тези неща, които се с главни герои, имуни вместо Стив Макуин, което е супер яко. Да. За мен Коба появата му беше, аз не знаех, че ще се появи, беше супер, защото беше точно съвестта на Цезари. Разбира се, автопредупреждението, че той се превръща в един Коба и започва да рубува твърде много на своето желание за мъст, и което реално му коства живота всъщност. Той можеше да оцелее и пак да ги спаси без това, но пък нямаше да има този много важен за филма момент и много важен и за самия Цезар. Това изправено лице в лице с злодея на филма, човек, който уби, нали, семейството му. И сега тук не знам дали скачам или не скачам, но за мен за пръв път имаме добър злодей в тази трилогия, който е в човешкия фактор все пак. И макар аз да смятам, че Гари Олдман е класи над Уди Харелсън, Уди Харелсън тук грона и успя всъщност да ме спечели. Супер беше. Беше много добре написан герой. Преиграваше, беше обран, беше супер, можеш да го разбереш. Точно така. И накрая, когато всъщност се срещнаха за последно двамата и Харелсън вече беше заразен и беше ясно, че нали, няма да продължи в следващия филм. И когато всъщност се самоубиват, аз изпитвам, нали, по-скоро съжаление и симпатия някаква към него. Мога да го разбера и даже можех да разбера дори тези мрачни мотиви, в които той беше убил сина си и беше убил на някакви... Това беше една от дискусите, но... където е как може да си съпричастен на тоя боку, където му изби, нали, супер гадно беше, нали, вечерта там под водопада, когато уби жената на Цезар, сина му, нали, по-големия син, нали, беше много драматично, защото всички сме обвързани, те са нашите, все още ейповете са нашите, защото филма започна въпреки на развъзката от втория филм. Те са нашите в този филм. Този филм не започна с маймуните нападатели. Маймуните пак бяха peaceful настроени. Имаше отряд хора с вече наемници маймуни, които аз първо помислих, че изненада това. Оня като го потупа по раното и аз викам, копа е това сега, ако се обърни, види горил и му изяжда главата. Примерно, те им помагаха. Аз бях супер изненадан тогава, че си имат вече и вече ми предателни. Тук беше Виетнамската война малко препратки. Да, беше много яко. Та откриващата сцена е смазваща цялата битка. Направо насираща. И в следващия момент ти пак ти им влизат на хубавата, им имат някакъв проблем с тия маймуни, явно, защото ги мразят, защото вируса, нали, е бил маймунски от тръгно, но те не са те виновни, смисъл, хората го създават. Той Цезар каза, че войната е почнала, така така. Въпросът ми е да се върна пак, понеже много се разтлачих, I pulled Dream of Here. Уди Харелсън в един момент наистина ти става кофти за него, защото той си, нали, дори да си негативен герой, ти си имаш своята мотивация. От неговата гледна точка той беше прав за себе си. Той беше прав за себе си. Обаче. Беше да едно голямо обаче, ма кажи ти. Не, ти кажи. Не, ти върви. Не, аз беше трудно. Аз пак прочитам Цезар пред него, но и със сигурност не го разбирам. Мога да го разбираш мотивация, обаче той беше луд. Беше си полковник. Паралела... Както аз обичам да му казвам. Ама си имаш и слънчевите очила, ала Natural Born. Паралела с Апокалипсис сега е очевиден. Много калпав опит за подобен тип персонаж беше Саймъл Джаксън в новия Кинг Конг. Отново имаш един персонаж, който е военен, който се пречупва в рамките на самата война, процесът го поврежда и той започва да следва някаква своя философия, някакъв своя морален, нали, такъв казус, който той си решил, че това е неговото нещо и той наистина е прав за себе си, той е убеден, че е прав, това искам да кажа. Да. Не означава, че трябва да го оправдаем, не го оправдаем, но имаш някаква болна логика в това, което той говориш. Да, беше логично, звучеше логично. Има много в неговата глава има много логика и даже не логика ми, в неговата глава е това единственото, което може да се направи. Но аз в крайна сметка не успях много да му съчувствам. Разбирам го така, както е представен. Уди Харелсън се справи чудесно също, но това е, нали, така, beside the point. По-важно, че има герой, който той да успее да изиграе. Нали, написан е добре. Най-сетне. Така, че да може той. Защото да не стане пак Гари Олдман от предишния, когато... Нали, Гари Олдман не е виновен, той каквото и да направи с този герой. Докато Уди Харелсън имаше и мотивация и всичко, но в крайна сметка той е абсолютно
нали, резултат от това, което се е случило, то и от войната, която води. Злото, защото беше абсолютно безскрупулен. Не, той просто загубил разума си. А в крайна сметка, тук се говори не за кои са разумни същества. Аз тук не би го нарекал луд, като не знае какво се случва. Той много добре знаеше. Не беше невменяем. Той беше изгубил нещо друго, той беше изгубил човешкото в себе си. Тоест няма какво да прави. Въпросът е, че не усеща ценност за нищо. Не е просто това, че той не вижда тях като същества или болните хора. Въпросът е, на него му пукаше за оцеляването на хората и за изтребването на маймуните. И то не на хората, на неговите хора. Въпросът е, че той всичко, което прави, е обречено. Няма как. Не е просто той е, нали, се опитва... В смисъл, остави това, че очевидно не е окей да събираш болни хора и да ги изтребваш, за да прекратиш вируса. Въпросът е, че е обречено и няма смисъл от това. В смисъл, че в крайна сметка ние видяхме какво се случва с тези хора. И това, че те загубват способността си да говорят, например, не означава, че те губят способността си да комуникират и да загубват разума си. Да, но той се беше предал при всички положения. За това и го намери голям в бутилки там и кърви. Не, той кървеше, беше получил. Вече заразен. Въпросът е, че в крайна сметка той беше убил собствения си син, защото за как ние ще се превърнем в добичета. Сина му не се беше превърнал. Той, той накрая разбира, смисъл, като се загуби, накрая разбира, че... Той е, няма, не е правилния път, даже и за самия него не е правилния. Смисъл, няма как това да е, да я доведе до това, което той иска. Не, това е отчаяна мярка, но когато си в такава ситуация, ти прибягваш до отчаяни мерки, така или иначе, ти нямаш друг избор, освен други варианти, стеглиш куршума, нали? Реално. Така че, да, той го направи eventually, стигна до това, въпросът е, че щеше да се пък предал, кое ще го направи никакъв персонаж, никакъв човек нямаше. Аз мога да разбера подобен тип поведение в една така екстремна ситуация, със сигурност. Така както е представено, всеки може да го разбере и това го прави добър герой, че разбираш неговата гледна точка, но от друга страна, така се получава, че в крайна сметка ние не виждаме войната, ние виждаме една битка. Това е едно от нещата, които на мен много ми харесват, е, че самите маймуни не знаят какво се случва по света и те не се бият с цялото човечество, това, което ние виждаме, вероятно така е по света, но те попадат на един човек, който иска да ги не е окей. В смисъл, нали, той прави жест да върне неговите хора, за да видят те, ние сме разумни същества, ние можем да достигнем до някакво съвместно съжителство или не ни закачайте и ние няма ви закачаме. Но няма шанс, защото насреща не е разумно същество, това, а лудо същество. Това, че няма шанс, не означава, че не трябва да го прави. Това е като естествено, Цезар го прави. Въпросът е, като... че от среща побъркан човек, като който ранено, няма как да го приеме. Като ранено същество, което е притисто в ъгъла, то прибягва до всякакви отчаяни мерки, за да се спаси. И между другото, войната не беше само физическата война, между тях беше и войната на самия Цезар, вътрешната му битка. Това беше един от най-силните моменти за мен във филма всъщност. Не, бе, имаше много препратки и такива всякакви символи изиграх и там и с разпъване, и с мъченичество. Ей, той се молеше, уди. Да, мисъл, мина през много такива шаблони, беше като обаче пък не, по никакъв начин, поне за мен, не бяха дразнищи, така наврени или пък... Бях си елементи на War Movie. Да, голяма част от тях са абсолютно адекватни в военния филм. Целият концлагер, целият лагер с всичкито, с бягството, с въобще, нали, преход. Те, нали, като цяло Рокет и сина му, преди да го убият, те бяха на някаква мисия за разучаване. Те търсиха нова земя, къде да се отделят. Те не искаха да живеят там, искаха някъде на свободно. И всъщност, в крайна сметка, пак си продължиха, нали, в тая посока. Това им беше и целта. За съжаление, се бяха натъкнали на кърнала, който имаше други идеи за тях и да ги превърне в трупчета. Основната му идея беше, че за да мога да се оцелява в този живот, трябва човек да яде, а за да мога да яде, трябва да има рекламна пауза. Като говорихме за човешките персонажи, се сетих за този, разбира се, имена не помна, който реално уби Цезар всъщност, ако не греша, той го уби. Причър, който те му пощадиха живота, пуснаха в начало, сетих се за спасяването на Редни Крайан, се сетих, че имаше подобен момент. А иначе, ако говорим за сторилайн и за това, кое се повлиява, кое какво повлиява, и зората, и войната са силно повлияни от тези продължения на старите филми, които ги коментирахме. И ето виждаш как нещо, което не е много добро като художествено, нали, като изпълнение художествено, но има добри идеи,
може в последствие да се направи по един начин, който е... С добра реализация. Да. Значи Мат Рив заслужава... Мат Рив е супер. Yeah. Супер. Той няма слаб филм, поне от тия, които аз съм гледал, разбрах, че има някакви... Зората и Войната са негови. Да. Първата е на... на кого беше? Руперт Уайт. Да, който после направи Тапотия. Да. Важното е, че с този филм не се е изложил. С Марко Уолбърг. Да. Добре беше. Не се научи хората да не работят с този човек, ако не са Мартин Скорсезе, какво преси него, или Пол Томас Андерсон. The Gambler ли беше? Какво беше? Сигурно бърка ми некои ще ме насерея, но има нещо второ беше. Не, има такъв филм с Марк Уолбърг за това. Нека да споменем сега пак, въпреки че беше толкова мрачен и драматичен и емоционален, нали, загуба там, нали, през цялото време всички са така, нали, Цезар не умири, нали, в крайна сметка и той... То беше логично, беше логичен завършик. Да, по-добре така, направиха, затвориха ярката, много хубаво беше и много поетично. И не беше овър драматик, беше той, всъщност те дори не виждат. Не беше овер драматика, беше убер драматик, смисъл не, както трябва да бъде. Точно както трябва, да. С Морис само да, да, да. Дед присъстваше и дед, нали, такъв, дед каза, добре сега за какво не каза, че си ранен, нали, можехме нещо да направим. Mm. Беше много тъжно. Това и съответно точно като се дигаше камерата и тогава почнаха да виждат, че има нещо. Перфектно. Много, много тъжно беше това. Яна се разрева тогава. Верно. На мен ни трепери го сега. Ме аз леко се насълзиха. Да, и тогава като се видяхме, ти така викаш, абе, тоя филм, абе, да краш, тя се разрева. Да, да, да. Кое исках да похваля? Въпреки това, че беше толкова мрачен, все пак да дадем почет думата на Bad Ape. Bad Ape, който Bad Ape. Беше задължително, не знам дали беше задължително, обаче пък много як супер персонаж. Супер беше. Чудесен персонаж, той беше комик релифа. То това е, че всъщност той не беше в начало. Той беше weird, беше учелник, типичният учелник. Той беше учелник, нали? Той е архетип, обаче това бяха един от малкото ми проблеми с филма, че към края тук там ме пресолиха с неговия хумор. Аз и до някъде малко беше така много, много удобно с лавината, но това са древни неща. Ами, не знам колко удобно е било. Това беше или метафора на това, кое прави природа. Не ми е сериозен проблем. Но на ниво сюжет и... Да. Доста е нормално да се случи това в планината. Как, да, но те нямаше как. Сигурно е мислено беше... да съм в Снежна, защото те не бяха още в зимата. Въпросът е, че разрушиха половината... Беше Deus Ex Machina, всъщност. И освен това е метафора. Със сигурност, но не е изведнъж падна луната, нали, каквито неща сме гледали. Нещо беше, аз като толкова гърмях и тръщях. Да, и падна... Не, аз не казвам, че... Можеше да не е в Снежна поляна, можеше да... Не казвам, че е крайно абсурдно. Ако се подразни, мога да го разбера. Абсурдно е, не е крайно абсурдно, това казвам. Ами не... По-абсурдно щеше да е да дойдат и другите войници и нашите пак на косъм да се измъкнат. Не, аз не това казвам как е трябва да го направят, но това конкретно пак казвам, не ми е сериозна драма за филма, но със сигурност беше повече Deus Ex Machina, отколкото нещо, което е свързано с реализма на тази поредица по принцип. Не ми е голям проблем. Дори и този хумор с лоша маймуна на моменти, макар да ме дранеше, също не ми е голям проблем, така че нямам проблеми. Но нещо ще я да кажа с друго за... За това, за Берей. Добре, момиченцето, няма да го похвалим. За Нова, което коментирах. Това беше тъпо за Нова, между много беше тъпо това всъщност. Защо? Защото, ако презумства, че това е бъдещата съпруга на астронавта. Окей, значи нямам проблем. Не е това презумство. Добре. Що не? Иначе беше симпатично. Аз, между другото, ще срещи... говорим за бъдещето на франчайза. Ще говорим, да. В всички пореди, в цялата поредица има имена, които се повтарят. Това е като Юда. Аз си мислих едно време, че Юда е само Искариот. Да, бе, да. Името на Нова... Ясно, че е референция директно към Линда Харисън, която е доста яка мацка. Но ако не е същия персонаж, защото някои места се пише Нова участва във филма, нали? Не знам, аз казвам, че не знам. Името на Нова е в очевидния смисъл е важно. Mm. Това не е същия. Ако не е същия персонаж, аз съм файн. Шеви Нова. Защото не беше от Шевролет Нова. Да, бе, да, Шеви Нова. Да. Седих сезон има луен филм Бензин, който Люси ли се казваше? Колата. Да. Тя се казваше Люс на латиница. Защо? Няма да слагаме покритие. Няма да слагаме покритие за бензин. Играем и някакъв окол. Гле. Това беше прекалено много споменаване на бензин. Да, да трепериш, да не? Jesus Christ. Смисъл, преди да минем към бъдещето на франчайза, съжаляваме за спойлерите. Fuck you, да сте го гледали. Гледайте го също. Войната за планетата на маймуните и въобще цялата нова трилогия е бомба. Вечерли, тупалка е. Но като казваш, че е бомба, все пак трябва да говорим за бъдещето на франчайза. Да. И че трябва да падне. И само едно финално нещо, освен нали, надграждането и все пак дигането на всякакви нива, нали, подобряването на градите, и филмите се удължават по 20 минути всеки. Нали, смисъл, вече стават бая дълги, но не се усеща, не се чувства като драк никъде цялата история. True.
Кажи сега за бъдещето. Еми, трябва да паднат бомби. Ако, разбира се, те са решили да спазват митологията на оригинала, не кам, че трябва да е идентичен прикол на оригинала, но цялата концепция и на Пьер Буй въобще с ядрената война, която унищожава цивилизацията като урбанизация, т.е. нямаш градове и въобще, планета става доста по-пустинна. И разбира се, това, че хората са диви, примитивни, това е обяснено в новия филм с заразата, което означава, че те наистина, ако загубят слово и по някакъв начин бъдат разединени, eventually след години те наистина ще изгубят своята култура, по презумпция. Но трябва да... Не, сетих се за нещо, което исках да кажа преди малко. Е, това е, че не беше съвсем ясно, те всъщност стават ли ритарди. Всъщност, това не се... Да, постепенно те губят. Не, защото нова трябва да... В филма очевидно не. Пак казвам, че не мога да... Започват да тъпеят. Аз мисля, че започват да тъпеят, да. Точно това е, че той казва, че сина му е затъпял, ма ние видяхме нова. Тя не е глупава, не е затъпяла. Това, че тя не се държи като ритард, не означава, че тя може да има много по-различен тип поведение преди това. Все пак тя прекара време с маймуните. И може би е процес. Едните да стават умни, другите да се затъпяват. Деградират и затъпяват и по-скоро, нали, за тях е много шокиращо. Възможността да не използваш най-силното си оръжие, езика, да, комуникация. Това е шок. И в следващия момент ти са паник. Шок и паника може да настъпи. Съответно, ти като не си много брайт, ще... Според мен по-скоро е наистина разделението и това, че по някакъв начин има друга култура, която... Според мен е неясно. Поинтът ми е друг, че за да се случи това, което се случва в първия филм и за да стигне до него, да, и за страната да се върнат и да не разпознаят поинта, трябва да имаш ядрена война. Това е единството, което може да оправдае подобно нещо. Тоест, очевидно, ако има следващи филмите, трябва да доведат до някакъв много глобален... Или да мине много време. Но това е, че трябва да мине много време също, това е много важно. В принцип, след като края на арката на Цезар, не съм много сигурен дали ще измислят толкова добър персонаж. От маймунински... Не е бил само Цезар в световната история, но измислят Хитлер. Някой представя си. Те реално трябва да измислят някой Хитлер. Да, някой маймуна. Ще направят героя на Тим Рот, примерно. Няма никакво значение за това. Но... Моля ви да кажа за Бед Ейп, защото ми е... Тук нещо едно ми е влезнало в очите. Защо ми беше важен за мен този персонаж. Нещо, което съм обсъждал под ревютата и сме се чудили. Не бях сигурен. Кои са интелигентните маймуни? Така според мен беше в началото. Само тези, които първоначално бяха изложени на вируса в Райс. И това сме го водили и спор. Дали сега от този вирус всички маймуни ще станат интелигентни? Според мен, за първи път тук се споменава, че може да има благодарение на вируса и други интелигентни маймуни, освен първоначалната групичка на Цезар, която... Не, аз мисля просто, че... Не, виж сега. Нашата групичка не осъзнава това, което се случи в края на първия филм, когато он излетя с самолет и разпространи вирус. Те не знаят. Този вирус не беше ясно дали прави всички маймуни. Да, той е вируса, който на маймуните действа. Но плюс тук разбрахме, че хората... Ема не знаехме, че и други маймуни ще станат интелигентни. Ти си бе човек, ти знаеш, че светът този планета не е само една количка там. Не знаех, аз даже съм водил такива интелигентни разговори, не е спор. Дали всъщност е така, имаш някакъв, дето уж ги разбираше нещата, който успя да ме убеди, че не е само тази групичка първоначално. Въпросът е като знаеш планетата на маймуните, че ще стане планетата на маймуните. Еми може от една група, те да ми е на цялото човечество напред. Чакай. Войната? Не, войната не започна така. Значи зората започна с вече планетата му червена, как намаляха точките хора и умираха. Да, но те умират от вируса. Това беше за вируса, който убива хората. Да. Никъде не се казва, че този вирус ги прави разумни. Никъде не се казва. Ема то е същото нещо. То е това, което ги прави разумни. Не знам, но те бяха първоначално изложени. Виж сега, тия в Райс ги пръст разби там някакви okay, дишиха. Дали ще го приемеш така, дали ще го приемеш от плюнката на мляло човек? Аз така човек, съм го приел като тебе винаги, но е съществувало и от другата гледна точка. И сега имаме потвърждение за... Хубавото е, че във филмите се разглежда това, защото те не знаят. Да, за тях наистина е много, за маймуните. И сега следващите филми, според мен, ще... При всички положения са доста различни. Аз бих гледал война между отделни маймунски и такива. Не, все пак тези франчайз трябва да движат общия плот и ако имаш следващия филм война между маймуни, това няма подвижи плота. Поинтът е, че трябва да имаш глобален конфликт. Може, ако, например, те пускат ядрената. Супер би било, но пак е нужен човешки фактор.
Те трябва от някъде да може ти трябва да бъдеш обучен да го направиш най-малко, да ти покажа как го прави, как се прави. Не е задължително, това не е копче, може, не е задължително, може те да се развият до момента, в който... Не, аз не искам... Съмнявам се, че това ще случи. Ама якото е, че хората, унищожават земята, гайс. Това искам да кажа. Според мен също това би било... Тия спекулации са малко прекалени. Въпросът е, че според мен е хубаво да имаме следващим, който да бъде една изцяло нова ера. Да. Друго време, други герои, една цивилизация, която е постфактум. Ако скипнат... Даже може да бъде след апокалипсис. Точно ще кажа, ако скипнат апокалипсис, е само окей, защото това го имаш и в старите филми и не ме дразнеш изобщо. Yeah. Между трети и четвърти филм. Аз също бих предпочела да скипнат апокалипсис, защото това, което ми харесва на тези филми е това, че колкото и да изглеждат мащабно, те не са мащабни. Като терминаторите, не е нужно да ви се история. Но трябва да бъде комуникирано, че се е случило по някакъв начин все пак. Също така може да се получи добре с това, че не ние да проследяваме определено племе, например, които не са сигурни какво се е случило и с тях и ние да разберем какво се е случило, например. Така да пропуснем апокалипсиса. Честно казвам, мен най-би ме притеснило да следващия филм да е целия свят се обединява и да е тип Емерих и Бейли, нещо подобно. Съмнявам се, че това ще бъде, но това на мен най-малко би ми харесало, да е някаква във всички градове, където има разпознаваеми обекти. Айфевулата кула да ви мен и там да се бие целия свят, все едно нападат извънземни. Да, ама кой ще репорта нюз, като вече няма нюз? Ще имаме гонски новини. Надявам се това да го пропуснем. Мисля, че Мат Ривз разправяше, че от първоначалната идея за Долна е било да умре Цезар и такова. И той ми казва, вие луди сте, как се отървавате от този герой толкова бързо. Тоест трябва да дойде някой човек, който не е от студиото, който има реална представа за нещата. И да каже как се движи. Да, Майкъл Бейк, Planet of the Apes. Би било яко. Аз би гледал. Да, супер ще. Би било безумен ужас. Ужас ще, да. Супер ще. Един се по-зле Емерих било направено. Финални думи? Аз до сега говорих и сега не знам какво да кажа. Добре, Веси, финални думи? Финални думи? Мен ми се ще да мога финалните си думи да кажа към така масовия зрител, само че масовия зрител не гледа... На мама не гледа и това, техните да, мами. Точно. Те няма да го гледат, за съжаление, но аз бих казала да хората да гледат филмите и да не си казват, ще гледам някакви маймуни, дето яздят коне и това не, подобни това неща. Да. И аз за съжаление съм го чувал. И също така да се опитат, понеже може да се гледа като ентертейнинг, дали военен филм, дали фантастика, както всеки както му харесва, но бих посветвал хората да се опитат малко по-отгоре да погледнат, ако може. Да не са толкова apes ми да влезнат в киното. Не, определено. Да. Не, така, точно не това. Ако може да погледнат по друг начин над различните видове, независимо дали са хората, дали са маймуните и над тези разумни същества, които са в сблъсък. И в момента, в който погледнеш по-отвисоко на цялата поредица или само над филма, който в момента се върти в кината, тогава не можеш... Ако гледаш за планетата, за видовете, по общата гледна точка, тогава няма нашите, вашите, доброто, лошото. Тоест, save the planet, това ли ми тогава, говори? Save the planet world of the apes. Species, да. Save the planet of the apes. Моите финални думи са, че когато някой почне ми мрънга как няма яки филми сега, как няма яка фантастика, аз му казвам, че човек има проблеми и трябва малко да поработи над себе си. С други думи, работете над себе си, гледайте маймуните, защото са доста здрави. И така, дринка ти сети ли с какво ще кажеш или да закриваме? Не бе, аз понеже за друго говорих и аз се присъединявам към вас. Просто... Супер. Ясно, Димитър Дринов отново стана без думи, което много рядко се случва. Така е, войната за планетата на маймуните. Сетих си как обичам да прочитат книгата за сенките на забравените прадеди на Карл Сейган и след това тия филми ще им сторят като шедьовър. Така ли? Да. Смазваща книга. Книгата е супер. Добре. Явно в операция кино и Инглориас Кънт се четат книги, not by me. Благодарим на Булгаснет за гостоприемството за този 60-ти епизод на Инглориас Кънт. Да, коментирахме още в началото. Yeah, baby. Благодарим на семейство Дринови.
тази чаровна двойка, заради жената, не заради тебе, Муха. Въпреки тебе. Да, въпреки тебе. Е нови тук, както бихме така. Който отдели една седмица да изгледа старите филми, да, за да можеш да вкара такъв адекватен импут. Това ми стана, за да не пише новини на сайта. На ОГО, естествено, за Technical Input. За Technical Support-а и на себе си, разбира се, както винаги съм on topic с Stormtrooper. Влизам в коментар за филмите. За... Аз съм с Storm Pooper. Storm Pooper. Storm Putin. Точно така. А, им Путин, разбрах. Sorry, много съм бавен. Мисля, че му е хванал вируса. Out 113. Така, John It Go е супер як. Супер. Бъдете с най-следващия път, subscribe. Защото всеки път, като имаме... Кобре, баси закриването, разбираш. Всеки път, като имаме такова факт ап, някой като си забрави нещо и нали слагахме John It Go. John It Go е от... Да, аз не гледам тъпто предаване, да така. Този конкретен филм. Това е. Subscribe, comment, share и ще се видим в кината. Ей, чао. Махайте, махайте, чао.